Здравейте, аз съм Нотрас и днес ще ви покажа строене на къща с един мой приятел в нашия сървър. Не знам дали го чувате, ама полудя. Така, той е много добър строител, строява много спаунове, като в... Той е строял много спаунове в Jumpcraft, мисля, че е строял и в още такива сървъри. И в момента ние си правим пустинен комплекс. И в Белотински го... Не. Там са го изтеглили, бе, какво лъжиш? Абе, да, там строи къщи. Така, и ето е моята къща, да ви си сфукам малко. Тан-тан. Така, и сега да видим. Аз участвам в подготовката за неговата къща. Добре, да, ето. 30 минути. Така. И ето тук сега ще строиме, макар че не знам какво трябва да правиме всъщност. Да, това са били основите, обаче аз не знам нищо и аз се правя водно метро, докато... Могат да не те чуват сега, не гарантирам. Ти урок ли ще им правиш? Това ще бъде скучен епизод. Нещо се прецака, не виждам какво строиш. Бре, докато ти строиш, аз ще отида да направя нещо много важно. Подземното метро. Така. Това мисля, че ще ви е по-забавно. Понеже сме... Така. И в момента аз ви показвам как се прави най-скучното метро. Абе той и ако аз пак ви показвам как се строи, пак няма да е забавно, но поне съм аз. Оф, не ми се строи. Ко? Шушумига. Шушумига! Така, сега трябва да пробваме нашето ултра мега супер яко метро. Така. И докато 5 строи, аз мога да ви показвам много готини номера с кактус, на които той ме научи. Ето, виждаш ли, споменахте името. После какво ще казваш? Благодаря ти, Влади, ето това ще казваш. Така, и нека да видим сега до сега как е. Добре, не знам ако дали виждате, че ми цепи, но явно трябва е така. Поне показвам нещо интересно. Ми дам. Така. Докато да се прави, сега ще ви покажа номера с кактуси и други, не знам дали ги знаете. Така. Сега, за всичките номера ще ви трябва кактус, наковалния, пясък. Това е. Да, ама тук си отива повече пясък, така ето го първия. Нищо сега, айде, друг път. Така, и отгоре слагате, нали беше с наковалня? Нещо ще направя, дами и господа, и на идея си нямам, така ли трябва да се прави. Значи така се прави. Така. 3, 2, 1. Че малко да си пусна звука. Бум.
И после можете да видите като всички се удрят и те могат да се щупат малко от малко. Така, да ви покажа друго нещо с кактус. Просто този епизод може да ви бъде малко скучен. На мен ми е скучено въпрос. Помнете, ето така може да задържите пясък. На тези, на които им е на живо, трябва да тъкрят. Не знам. Петко, виждаш ли какво направих? Не. О, мен ми е въгна. Виждаш как задържам пясъка. Падна. Това е по-добре. Трябва да рестартирам сървъра. Да, много лаги. Гледай, не мога да щупа тъпия пясък. Добре, връщаме се след рестарта. Така, върнахме се след рестарта. Пецев не влезна. Ето го и Пецев. Така, и сега да видим истинският ми номер. О, да. Така, виждате, къщата му става много добре. Казвам ви, той е много добре строи. Обаче не е много забавен. Добре, кой мислите, че е по-забавен? Аз или той? Коментирайте. Аз съм едно, той е две. Не. Ако мислите, че съм аз, лайквате. Ако мислите, че той, коментира. Да, но ако не искате, аз съм първите си втори. Така става също. Не. Или лайк, или комент. Няма друго. Добре, аз ви казвам, че може и с коментар. Но както искате вие. Той казва разговор. Кой го казва? Така. Така, виждали ли сте някога бънджи с селянин? Просто е. А сега да те видиме, Петунчо. Това Бънджи с селянин. Вчера сеш ли се, където пусках онзи Ванко? това. В бънджито с селянин. Да, аз там пуснах и селянин. Сега аз ще стрелям крипър. Така. Така, тук малко. Така. Ето в момента и аз ви правям. А за какво правиш това субсидиана? Сега ще видиш. Ще стреляме крипър. Не знаеш, че не може да гърми. Пагай като пугин изпълта. Добре, в коментарите също сложете да го махнали или да не го махам. Разбира се, че трябва да го махаш. Това тук няма да влезе никой друг, освен нас. Не се сетиш. Кой друг ще влезне като изхамачи? Така ще ви напише и сайта на сервера. Все едно някой ще го вземе. Малко рекламация сега. Ние рекламирахме нея сега, и тук. Сега се сети да рекламираш нещо. Нашия схамачи за какво да го рекламираш? Като го направиш реално IP, тогава го качвай там. Да. Ти какво мислиш, че аз в момента правя по този въпрос? Така. Да, според Нодръ, скоро сервера ще става с реално IP, което е най-малко вероятното нещо, което... Само ти така си мислиш. Само той така си мисли, не го слушайте. Така да може да... И между другото, ако гледате този клип, казвайте на приятели, на всички познати, Шът. ние, по-точно аз, Безпец, отварям нов канал. В него ще снимам всякакви геймплеи, премиум сървъри, минигеймс, рандом, Могат да не те чуват. всичко. Добре, не знам дали го чувате, но... Това ни зависи дали ме чуват или не, просто ме чуват или не. Добре, и аз ви повтарям, той си прави канал, ако искате да го гледате. Това стана досадно. Ако ме чуват,
Ами ако... Аз ни чувате ме, нали? Ако ме чувате, напишете в коментарите. Да. Ами ако никой не гледа клипа, тогава какво ще правиш? Тогава ще казвам на приятели от училище и те ще казват класовете. Ами ако не те чуват, Между другото, те знаят вече за твоя канал, аз съм им казал и още моята. Все пак, не увкам за това тук друго. не знам как да правя. Къща... Кръстотия, кофа за кръстотия. Аз съм правил кофе за буклук, между другото. О, яко. Мен затова са ме бамвали в сървъри. Между другото, ако питате някой от админите или босовете в Белтински, със сигурност ще ми знаят моето име. Аз там съм много известен, имам 5 имена. И 5-те са ми бамнати. Така че ако познавате някой админ, бос или някой от този ранг, ако му споменете името Влад Комен или Халес Омекс или Нотрас, със сигурност ще си спомни за мен. Всички сървъри ме носят в сърцето си. Сигурен съм, че ако имаше табло с най-издирваните хора или кои правят най-много бели, аз ще бъда там. Бъдеш там на първо място. Да. Аз знаете ли колко провинения имам? Имам много, но не се гордея с тях. Ако някога влезе във вашия сервер, просто му кажете да се разкара, защото ще ви направи. Искате ли да ви покажа, ако някой ми ядоса, как му правя? Петко да покажа ли? Айде накрая на клипчето, за малко развеселие, ще ви покажа сега как може да унищожите някой в Майнкрафт, ако много ви дразни. Може ли да стреля на селянина? Това да видиш заред? Не го стреляй. Не го стреляй. Остави го, че... Оцеля ли селянина? Не. Сега ще ви покажа нещо. Така, ще си взема твоите материали при мене, че после да ти ги дам. Така, и дами и господа, вижте сега как се унищожава човек в Майнкрафт. Така, сега, първо го замързявате. Добре, сега идвам и аз. Добре, аз продължих, макар и той да ми затвори, имаше малко работа. Погледайте какво бебе зомби. Гледайте колко е про. Много ме кефи, обаче искам език горе. Така, сега да ви покажа как се отмъщава. Като го замържите, го правите на оцеляване. Аз го направих и след това светкавици. Да му се не знае. Точно така. И нататък вие си знаете. GS. Ето ви командата. Мали зомбито сега ще го подгони. Game mode 1 5. Така. Сега трябва всичко да му връщам. Знаете колко безполезни неща има. Добре. Готов съм. Така, сега да ви покажа фъни частта. Зомби, ето ти от мене. Зомби! Зомби! Абе ще ги остава. Какво са ми направили те? Има още! Не са бебета. Да му се не знае. Сори бебе. Бебо. Няма как да отидеш там. Селени ли убиват? Ето още едно про. Гледайте. Бързо, бягайте! Не! Бързо, дали ще се спаси? Но това бебе не почва ли да ви дразни? Добре,
Така. Така, аз тук ще го прави с един мой приятел, затова го правя така. Да знаете, че не е напразно. Изобщо не е напразно. Така. 3, 2, 1. Бай, бай. Айде бе. Уф. Къде си? Какво ще е тук, бе? О, тук не съм го доразрушил. Нищо, селен ни нападна. Еми, това исках да ви кажа аз и другия път, като пусна някой човек, ще го му затворя и това. Така сега да му пусна пяска. Искате ли като за последен спомен да се спуснем и ние? Така. Добре. Сега видим дали ще стигне ръчката. Няма да стигне. Добре, значи тук ще го направим малко по-високо. Не! Това беше непредвидено. Така да видим сега дали става. Добре. Така. Това е най-голямото сягане на пясък. В момента аз ви показвам нещо. Аз не знам какво е точно. Гледай, пак не мога да го стигна. Да ти се не знае. Ех, каква тъпа ръчка. Добре. Ето сега вече ще мога да стигна. То няма да стигне сега додолу. Стигна, бе. Така. Да знаете, аз мога да правя клипчета и на други игри, не само на Майнкрафт. Просто са. И 3, 2, 1. О, да, тук не пада. Това бе непредвидено. Дали ще умра? О, да. Нека малко да подарим подаръци. Я да видим. Еми, добре, това беше от мене. Накратко казано, аз съм Нотръс и до следващия път. Благодаря за гледането.